Привет на всички ползватели на ресурсната база на проекта Learn4C. В днешната кратка лекция ще говорим за един въпрос, който е много важен за синята икономика. Това е въпросът за въздействието между различните дейности с търговски характер, които се осъществяват в морските пространства и тяхното въздействие върху морските екосистеми. В частност, ще говорим за въздействието на морската вятърна енергетика върху морските екосистеми. В момента Европейския съюз е световен лидер, технологичен лидер в областта на производството на електроенергия от възобновяеми източници в морето. Към момента в европейските морски пространства работят около 5000 вятърни турбини с обща инсталирана мощност от порядъка на 20 000 мегавата. А според стратегията на Европейския съюз за производство на енергия от вятъра в морето, целта е увеличаване на капацитета, т.е. на инсталираната мощност в европейските морски вятърни паркове от 12 гигавата през 2020 година до 300 гигавата през 2050 година. С оглед на това, европейската морска вятърна енергетика ще трябва да увеличи производството си 3 до 4 пъти до 2300 година и повече от 25 пъти до 2050 година. Едно изключително съществено увеличение. Естествено, при такова увеличение на офшорните вятърни паркове на някои места ще доведе до по-ефективно комплексно използване на водите, които са налични за риболов и за други морски дейности, но в други райони вместо хармония и мирно съвместно съществуване, така да се каже в кавички, то може да доведе до конфликти и до ограничения за риболова и други морски дейности. Какво може да бъде въздействието на офшорните вятърни паркове върху морските екосистеми? На този слайд са показани схематично и систематично, разбира се, няколко вида възможни въздействия. Първо, в сектора е са показани стадиите, през които минават ръкообразните. Защо ръкообразни? Защото това е типа организми, който е така най-често срещан в морското дъно. И освен това е тип организъм, който не може да избяга много далеч. Той е привързан към дъното и той не може да се предпази чрез напускане на района от вредните въздействия. Да не говорим за чирупчести организми, за мидите, които пък въобще не могат да мръднат. Та през какви фази минава един ръкообразен организъм от типа ръкообразни? Първата фаза е ларва. Такова състояние той може да пребивава в рамките на една година. След това преминава към първо като яйце, извинявам се, след това става ларва, в което състояние той може да пребивава от, да кажем, една до 3 седмици. След това преминава в един много кратък период на живота си от 1 до 3 дена, мегалопа, и за да стане млад организъм. Този млад организъм може да бъде такъв в рамките на 5 до 8 години. След това вече организмът става възрастен. Възрастен организъм може да преживее от 10 до 50 години. Какво има в сектор Б на тази графика? В сектор Б са по схематичен начин показани видовете въздействия, които присъствието на една колона, на която е монтирана вятърна турбина, може да окаже върху морските екосистеми. На първо място тя оказва въздействие върху характера на обтичането. Ако до срещата с колоната потока е бил ламинарен, то след срещата той става турбулентен, тъй като от нея се откъсват вихри. И тя, съответно, самата колона, чрез тези вихри, повишава мътността на водата, който е един много сериозен фактор. Самата колона може да да бъде проводник на оперативен шум, който издава по време на работата вятърната турбина, който генерира вятърната турбина. Може да бъде проводник на вибрациите, ако има такива, които се генерират.
От турбината, както виждате, по дъното върви един кабел, около който се формират електромагнитни полета. Това са кабелите, които отвеждат произведената електроенергия до най-близката подстанция. На сектор С е показано комплексното въздействие на цял един парк. Турбина по турбина въздействията са същите, които ги изредихме преди малко, но вече когато имаме цял парк, те взаимодействат между си, картината е по-сложна на тяхното взаимодействие, на тяхното въздействие върху екосистемите. Тук е показана и една плаваща платформа, която монтира турбина. Става дума за периода, който се нарича изграждане на парка. Всяко съоръжение минава през период проектиране, изграждане, експлоатационен период и накрая ликвидация. По времето на изграждането тези въздействия са по-различни. Шумовете могат да бъдат по-големи, с друг характер, друг вид шумове, вибрациите могат да бъдат по-големи и защо картинката може да бъде по-различна. Виждаме един кораб, който може да бъде, примерно, риболовен кораб, но може да бъде и обслужващ кораб. Тези кораби, които обслужват вятърните паркове, те също внасят някакво въздействие, което е по-различно. С вибрациите на двигателя си, с черупчестите организми, които са обрасли по корпуса и с много други работи. Какви промени по дъното екосистема могат да предизвикат тези единични фактори? Те се наричат стресори, а самата екосистема се нарича рецептор, реципиент на въздействията. Промената на хидравличните потоци може да доведе до увеличаване на суспендираната във водата органична материя, която на свой ред води до обогатяване на локалната органична среда и въздействие, може да каже, върху системата. Този ефект е изследван от Дайнхам колектив през 2020 година. Тук цитираме навсякъде по една статия. Трябва да кажем, че има много автори, които са работили, много публикации, но цитираме тези, които се цитират най-често. И тези изследователи са стигнали до извода, че въздействието е смесено. Какво означава това? То може да бъде положително, може да бъде отрицателно. Значи може да доведе до укрепване на екосистемата, до изграждане на по-устойчива, по-издържлива екосистема на външни въздействия, а може да действа в обратна посока, да я направи по-лабилна. Въздействието, това смесено въздействие, било от отрицателно и положително, може да бъде и има ниска степен на интензивност. Веднага трябва да кажем, че всички въздействия, за които говорим тук, са на ниво научни хипотези. Те са на ниво научни хипотези, тъй като за да бъдат изследвани въздействията на един физичен фактор върху един жив организъм, този организъм трябва да бъде поставен в клетка, за да може дълго време върху него да въздейства физичния фактор, а пък в реалната среда това няма как да се осъществи. Там организмите могат да мърдат на където си искат, така че условията, които се създават в лабораторията, са доста различни от тези, които се създават които са в реалната среда. И затова казваме, че тези все още са тези въздействия и по-точно оценката на техния характер са все още на ниво научни хипотези. Увеличената концентрация на суспендираните седименти, вече говорим не за органика, не за органични елементи, а за седименти, тези, които са по дъното на морето. Това са частиците от тинята, която е на морето, и около пясъка има такава тиня, оказва определено отрицателно въздействие с средна по степен интензивност. Електромагнитните полета, изследвани от друг автор и колектив, Хачесън през 2020 година, те стигнат до извода, че тяхното въздействие е отрицателно, но за щастие с ниска степен на интензивност. Звукът или шумът от работа на турбините може да обезпокои някои морски видове, може да създаде определен дискомфорт за тях и да промени поведението им, да ги накара, примерно, да напуснат района или пък нещо друго да направят. И това може да бъде за дълъг период от време, а може да бъде и за постоянно. Това въздействие е определено отрицателно, но и то е с ниска степен. Подводните части на съоръжението на парковете могат да играят много неприятна роля. Те могат да играят ролята на проводник за проникване на инвазивни видове, или това са видове, които ги няма в
да кажем, местните екосистеми. И осигуряват връзка между популациите, например, видове, които са от други места или пък видове, които са от червения списък. Сега, това въздействие е доста неприятно, защото то може да промени цялата структура на екосистемата. Тези видове инвазивни, които са интродуцирани, такъв е термина, като правило те нямат естествен конкурент. И те в местните екосистеми. И те нарушават баланса между хищници и жертви в екосистемата и съответно променят и нейния вид. Този тип въздействие е отрицателен с ниска степен на интензивност. Ето на тази картинка се вижда отделните части на колоната и съответно организмите, които се разпореждат с тази част и тяхното въздействие. Най-горната част на зоната се нарича умивна зона или буквално зона на плискане на вълните. Под нея следва зоната, която е между прилива и отлива. Ние в тези географски ширини тук наблюдаваме приливи, които са просто теоретични. Това са части от милиметър или милиметри. Ние не можем да ги забележим, но в други райони на света съвсем не е така. Там са доста съществени разликите между нивото на водата при прилив и нивото на водата при отлив. Тук има едни ръкообразни, висши ръкообразни, които имат едно странно име на български. Те се наричат въсоноги. Те представляват паразити. Могат да се залепят за метална повърхност и за всякаква друга. Могат да се залепят и за черупките на миди, могат да се залепят и за кожите на големи, да кажем, бозайници, като китовете, и паразитират върху тях. По-надолу е царството на мидите. Това е черен участък под повърхността на водата. Това са миди. По-надолу следват пак едни ръкообразни видове с също така странното име на български мамарци. Това са видове, които са ръкообразни, но те нямат твърда черупка. И техните техните размери варират много широки граници, от 1 мм до, могат да бъдат 34 см. По-надолу вече следват висшите трофични звена. Това са рибите, пелагиалните риби, които плуват в дълбоки води. Може да има и дънни риби от типа на писия, калкан. Долу са висшите ръкообразни, там са и мидите, там са и безгръбначните, различните червичета. Така че това е въздействието, което оказва една колона. Самата колона обаче може да каже въздействие върху тези видове и екосистемите, които те формират, по много неприятен начин. Да ги замърси химически, чрез препаратите за антикорозна защита, с които се покриват подводните части на съоръженията, за да бъдат предпазени от корозия. Това въздействие е строго отрицателно, с ниска интензивност. Защо ниска? Защото през последните 20-30 години тези препарати претърпяха много сериозно развитие в положителна посока. Тяхната токсичност беше намалена драстично. Комбинацията от тези фактори може да промени биологичното разнообразие и да доведе до цялостна промяна на характеристиките на местните морски хабитати. Естествено, когато се модифицира един хабитат, се променят и видовете, от които го съставят. И това въздействие може да бъде, отново казано, смесено. Може да бъде положително, може да бъде отрицателно. Тоест може да бъде да играе роля на укрепващ фактор по отношение на хабитата, а може обратно да го дестабилизира със средна по степен интензивност. Възможно е да се променят изцяло функциите на местната екосистема. Още по-глобално въздействие. То отново е смесено, може да бъде положително, може да бъде отрицателно, с ниска степен на интензивност. Тук подчертавам, че този тип въздействие, промяната на функционалните характеристики на местната екосистема, не е добре изучено и не е включено в процедурите по оценка на въздействието върху околната среда. Има едно доста интересно въздействие.
То се дължи на факта, че офшорните вятърни паркове са едни зони, които са де-факто затворени за риболов. Значи те са затворени не само за риболов, те са затворени за всяка вид корабоплаване. През тези зони не могат да минават и не само през тези зони, ами повечето държави европейски слагат един периметр от 500 метра около тях. И това са зони, които са забранени за корабоплаване. За транспортни кораби, за научни кораби, за кораби, които са свързани с риболов, разбира се. Единствено могат да преминават кораби, които са обслужващи и са натварени с обслужването на вятърния парк. Тези зони, по този начин затворени, обаче се превръщат в нещо като резервати. Тъй като там бентосите организми почват да се развиват необезпокоявано на първо място от рибарите, защото рибарите ги ловуват. Те са продукт за тях. В резултат на това се повишава както числеността, така и биомасата на дънните организми, повишава се и техните размери на отделните индивиди. Това като цяло е положително въздействие с интензивност, която е средна по степен. Едно много интересно въздействие на офшорните паркове става дума за въздействие върху тези системи, които имат комерциално значение. Това са рибните ресурси, това са и аквакултурите. Пряката заинтересована страна от това въздействие са местните рибарски общности. Те се занимават и с риболов, занимават се с производство на аквакултури. И тъй като техните интереси, когато се появят един, два или три парка, които отнемат огромни площи от морските пространства, а това са пространства, които те са ползвали за риболов и вече не могат да ползват, естествено, техните интереси са нарушени, накърнени са много сериозно. Какъв е изходът от подобен вид въздействие върху екосистемите с търговско значение? На този слайд виждаме министра на околната среда на Южна Корея, който докладва един иновативен офшорен парк, който е обединен с ферма за производство на аквакултури. Значи в този парк пак е забранено корабоплаването, но вътре в него е изградена ферма за производство на аквакултури. И целта на тази ферма е да се компенсират накърнените интереси на местната рибарска общност. Като цяло, въз основа на този кратък обзор, който направихме на факторите, които въздействат върху морските екосистеми и които са свързани с производство на електроенергия от възобновяеми източници в морските пространства, налагат няколко извода. Нека първо да видим този слайд, който показва в така по-комплексен вид как изглежда многофункционалното използване на офшорните паркове. Тук виждаме един парк изграден, турбините са построени. От лявата страна под водата, от дясната, извинете, се виждат едни зелени гиранди. Това са части от ферма за производство на миди. А от лявата част висят кафяви водорасли. Това е ферма за производство на водорасли. Водораслите са много важен ресурс за фармацията, за козметиката. На много места те се използват като храна, за фуражни цели, така че ето един начин, по който се обединяват функциите на вятърните паркове и на производството на морски храни. Какви изводи можем да направим? Първият извод и най-важният, че освен, че са част от околната среда и ние се грижим за тях като част от околната среда, морските екосистеми имат и много сериозно комерциално значение. Те са и основа за развитието на цели отрасли. На риболов, на рибопреработка, на производство на аквакултури, на търговия с аквакултури и на производство на козметични препарати, на производство на хранителни продукти и така нататък. Тоест, вятърните паркове влизат в едно взаимодействие с едни от най-основните, най-важните сектори от синята икономика. Втори извод.
От въздействието между парковете и местните рибарски общности и производителите на аквакултури зависи поминък на много семейства. Тоест, тези екосистеми, върху които вятърните паркове въздействат, те имат не само комерциално значение и значение за икономиката, те имат и социално значение. Тези, които са ангажирани професионално с тях. Третият извод, който може да направим, че бъдещето на използването на морските пространства е в многофункционалното използване на офшорните паркове. Видяхме как се прави. И последният най-важен извод. Това е извода, който касае главното предизвикателство при управлението на морските ресурси. Главното предизвикателство е осигуряването на безконфликтно осъществяване на всички дейности, които са свързани и които използват морските пространства. Не да ги забраняват, не да ги ограничават, не да се елиминират едни за сметка на други и да се така да се каже, нанася ущърб на едни производства и да фаворизират други, а да се доведе използването на морските пространства до едно цялостно хармонизирано използване за всички видове дейности, които ползват тези пространства като свой дом и съответно да имаме една ефективна и процъфтяваща синя икономика. Благодаря за вниманието.